Така, здравейте. Като гледам програмата, мен са ме сложили между двата GS-а. Ще ви разкажа за един алгоритъм за удостоверяване или как се казва Password Authentication. Той се казва Secure Remote Password. Супер интересното при него беше, когато се запознах с цялата тази теория, която се базира върху криптографски функции, е, че при него паролата, която ние въвеждаме в браузера, когато искаме да се логнем в някой сайт, никога не напуска нашия компютър. Тоест това, което отива до компютъра, е някакво криптографско число, което се базира на нашата парола. И цялата теория, която описва въпросния протокол, за нея може да прочетете повече, ако напишете Zero Knowledge Password Proof. В Google има интересна статия в Wikipedia, има някои други статии, писани по въпроса. Фундаменталното, което описва този механизъм, е как да докажем, че ние притежаваме нещо, без да го издаваме самото това нещо. И този протокол е разработен преди около 10 години от един кореец, който е работил в Станфорд. Направени са няколко итерации. Мисля, че също така има идея да се вкара поддръжка за него в набора от изпълнение на TLS. Но там не знам подробности дали това се е случило. И на какъв принцип работи? Когато се регистрираме, акаунт в такъв сървър, който поддържа Secure Remote Password, ние си въвеждаме паролата на нашия компютър и на базата на паролата и нашето потребителско име се генерира едно от сложно такова криптографско число, което се казва верификатор. И този верификатор изпълнява функцията да проверява нашата парола. Така. След това този верификатор се взима и се инсталира на самия сървър. И когато след това влизаме в сайта, това, което се изпраща, нали, на сървъра, е всъщност число отново криптографско, базирано на нашата парола, което се проверява от въпросния верификатор. Плюсовете на този метод са следните. Както казах, първо, нашата парола никога не излиза от нашия компютър. Номер две, не се изисква обмяната на тези данни да става по SSL. Тоест не е нужно нашия сървър да поддържа SSL сертификати. И третото предимство е, че ако сървъра бъде хакнат, нашата парола няма да се съдържа там в нали, ясен вид. И тук може да се използва още един друг алгоритъм, който се казва Password Based Key Derivation Function, който ако се комбинира с този метод, прави извеждането на паролите от хакнат сървър изключително трудна задача. Значи, въпросният KDF, това е една функция, която работи подобна на хаш, но за разлика от хаша, който е оптимизиран да може да се изчислява много бързо, нали? Имаш някакъв там, някаква binary data struct, нали? Трябва максимално бързо да правиш хаш. Особеното на тази функция, че тя прави същото, но е изчислена, това да го прави максимално бавно. С целта такива password based, мисъл, brute force attacks да бъдат максимално забавени. Ако напишете това в интернет и Java, може също да планете на Open Source библиотека, която аз съм разработвал. Мисля, че има разработване също на C, Python и на други библиотеки. Така, благодаря много за вниманието.